Здравейте, приятели! Тук ще ви разкажа още за Ninjago Hands of Time. По-точно Ninjago сезон 8. И така, да започваме. Това е главната снимка, Кайения. Това е първата снимка на Ninjago с две нинджи. Така, тук са костюмите, както знаете, приличат на самурайски облекла. Много ми харесва черната броня, заедно с черните ръкави върху червения костюм на Кай, например. Костюмите са смес от всички сезони. От сезон 1, 2, 3, 4, 5 и от 5 до 5, както и Ерджицу. И така, тук Кол. Приличат на самурайски облекла. Ето, например, на Лойд прилича на самурай. Вие решете. Маската си от 7 сезон. Следва Джей. Така. Много са готини. Очите им светят в цветове. Не знам защо е така. На Зен си е типично да е така. И началото има нещо като таблет, кабели също, не знам защо. Тук са облечени като сенсей, Ния, Лойд и Джей. Много са готини така. Тук са Кол, Кай и Зейн. Това са дрехите на сенсей, само че в различните цветове там. Тук част от първия епизод, надявам се. Тук е доктор Сатърс. Тук Ninjago музея Тим. Тук фигурка на Джей от 8 сезон Hands of Time. Намерих я в ninjago.com. Много е готина. Направо не знам дали е оригинална или направена и така. Тук също Ния, пак от lego.com. Тази си е направена така, направена вкъщи. Тук списъка с комплектите. Първият е Vermilion Trap, най-ефтиния. Вторият е Desert Dragster, 1999, от тук излиза Джей. Shadow of the Destiny's Bounty, Vermilion Villains, Tournament странни думи. Тук лентата от фигурките от най-скъпия комплект. Мисля, Кай, Ния, баща им, Ninjago, дяволи на такова. Тук комплекта пак има. Тук излиза лидерът на това. Дяволите, дето. Кажи му бе. Просто. Тук комплекта с Джей и бъгито. Не бъгито, мотора. И това е всичко. До скоро!